Здравейте, приятели! Добре дошли в канала ми, аз съм Валентин, а в днешното видео ще си говорим за столицата на Унгария, Будапеща. Аз ще ви споделя най-интересните 7 факта за тяхната столица. Не забравяйте да харесате канала ми и да ударите по един лайк. А ако искате някое по-специално видео за следващия епизод, отдолу в коментарите. Факт номер 1. Будапеща е основана от 3 града. Будапеща, столица на Унгария, основана през 1873 г. чрез сливането на 3 града – Буда, Обуда и Пеща. Днес Буда обикновено се свързва с величествени квартали и висока класа. Пеща е място, където ще намерите най-голямата част от населението и така наречения градски живот. Буда и Пеща са свързани с великолепния мост, известен като Верижният мост. Факт номер 2. Будапеща е столицата на термалните бани в света. Под града има огромен резерват от изворни води, които произвежда 70 милиона литра термална вода на ден, което прави Будапеща най-богатия град с лечебни води в света. В Будапеща ще намерите не само терапевтивни спа центрове, но и нощни плувни партита. Най-красивите спа центрове, които трябва да посетите, са Гелерт, Рудас, Жени, Люкаш и Кирали. Стигаме до факт номер 3. Хипопотами в зоопарка в Будапеща се къпят в термалните води. Водата в басейна за хипопотами в зоопарка в Будапеща идва от извора на термалната баня Жени. Артезианската вода има благотворен ефект върху тези хипопотами, тъй като съставът е доста близък до водите на река Нил. Факт номер 4. Унгарски език е много труден за учене. Повярвайте ми, така е. Унгарски език е част от угро-финското езиково семейство и е един от най-трудните езици в света за изучаване. Ето 3 лесни думи, които може да научите за следващото си пътуване в Будапеща. Здравей, зия, благодаря, кожаном, на здраве, егежгедре. Така стигаме до факт номер 5. Будапеща има най-голямата синагога в Европа. Синагогата на улица Дохани, известна още като голямата синагога, е една от най-впечатляващите молитвени домове и задължителна атракция в Будапеща. Има сериозен интериор, комбинация от мавритански, византийски, романтични и дори готически дизайнерски елементи. Факт номер 6. Унгарските имена се регулират от закона. Да, в Унгария има закон за имената, когато става дума за избор на име за децата. Името трябва да идва от предварително одобрен списък и всички отклонения трябва да бъдат одобрени чрез заявление от Изследователския институт по лингвистика на Унгарската академия на науките. Там няма Север или Бруклин. И накрая, приятели, стигнахме до последния факт номер 7. Будапеща има най-старото метро в континентална Европа. Да, метролинията на Будапеща Милениум е открита през 1896 година, която я прави втората най-стара подземна линия в Европа след лондонското метро, но първата в континентална Европа. Подземната система на Будапеща е единствената подземна система в света, която е обект на ЮНЕСКО. Приятели, това беше за днес.
Надявам се да се наслаждавахте на тези интересни факти за унгарската столица Будапеща. Не забравяйте да натиснете бутона Subscribe, за да получавате известия за нови видеа следващия път. До нови срещи и много целувки!